Оп! Че, че так прибутнах? Тук е вериш на свиска предня. Как стана това? Този компас. Господин компас. Тежи компас. Какво си избрал? Тиха 4 минута. Леле. Тръваме коня. Трябва да поканиш бързо, че ме гонат. Да, поканихте май. Май автоматично те кани. Е, те ли кани? Автоматично съм отвънка и съм самич като куча. Не. Малко кава съм отвън. Гледай как се влизаме като малки крави тук. Кои са тези трупове тук? Тук господин ще ти направя без да не кажеш. Какво е тоя дето вика? Тук е ставало нещо, майка. Тук ако бъртнеш едно задно направо, ще се лупи върху телевизора. Те тревърнята, а не? Не, това е... Оля, на тревърнята. А, очите ми! Еми, с какво закъсняхме? Леко се разбихме с самолета и леко запихме. Стана штойнк. Да, стана штойнк. Много найс. Ето, имаме и спалня. Жлюп. Тежка спалня. Какво се е случило тук? Ой, как е pretty clean. Братле, как ще е pretty clean? Ей, Чарли! И той май забива тежко там във агълчето. Захара момчето. Лего. Лего, какъв е? Ей! Изрут нещастен. Изрут нещастен. Я ела тук, майка. Че бягаш ти тук като малки крава. Я ела тук. А! Ой! Виж го това вътре! Доматите ми, не! Не и доматите, брат! Съжалявам. Теса, тук не беше предвидено да ни взриват тия крави. Звъни на механики, поричвам. Велики... Камион ме бъсна, багера ме гази. Охо! Ой! Чакай, не мога да се запрем. Давай, качвай се. Багера с трактора ли ще кой? Да, качвай се. Това е само за един човек, обаче. Качвай се на покрива. Нека пак е. Ой. Малко по-напред и така, жлюп. Айде, майка, тръгваме. А, някакъв играч ни стреля. Ие! Чай, връщам се да се взема. Дами и господа, здравейте и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Днес с мен тук е господин Скамас, Никче едно. Здравейте от мене! Стана штоинг. Но днес сме тук с една специална задача. Както виждате, сме с тежки пилотски костюми, майка. Малко бърках каските, ама няма ядове. Няма ядове. И сега с господин Скамас ще си закупим, както предполагат от нашето облекло, тежки самолетни. А вие може да закупите тениски на двамата Скамази, което може да видите линк в описанието на нашите клипни. Проверете описанието долу под клипа. Що той? Да тръгваме, господин Скамас. Айде тръгваме, господин Скамас, към летището. Всъщност, не към летището, към военната база, точно така. Но всъщност, нека първо минем през нашите яхти. Вижте, как имаме цял конвой с нас, господин Скамас. Да бе, много тежки хорите с нас. Ох, как искам едно воланче да си закупя. Няма как, иска си. Тая Easy Cobra, между другото, колата, която използваме, е толкова брутална. Направо се усеща като перце. И обчуваш, че когато ударя и така някоя дупчица, ще изхръкна. Опа! Добре, вече караме по стени. Това е нещо ново. Моята е много грозно е изтърбуш. Вау! Мене ме изтърбушки в някакъв двор. Леле. Просто той не знае какво ще му се случи сега, когато си направим тежки самолетни. Ще му раздърбим газнята. Което искам да направите с лайк бутона в момента. Раздърбете лайк бутона, е така силно положение. Ие! Да си знаят всички, да треперят, а така. Да треперят! Ние сме тук, на бара и в момента сме запили тежко и така. На бара да си пеменско, скъпо уиски. Всичко, когато дойде майка тук на яхтата за милиони. Хайде, покажи им как се прави, точно така. А, на здраве. Ай, на здраве, батка. До дъно. Жлюп, се, че тук обърнах много штамбрико. Ти обърна 15 000 чаши. Да, харесваме как продължаваме напред. Продължаваме напред. Точно така насам. Контузия. Вред.
Вероятно вече се чуете какво правим тук и защо сме оплечени така. Да, днес сме тук с една много, много интересна задача. И тя е следната. Да си купим тежки хангари и да експлорираме новото DLC на тази игра. ИЕ! Да, новото DLC, което се казва ИЕ или The Smuggler's Run. Да. Батка, аз ти предлагам да оставиш тази бутилка, защото тук ще станеш люб, усещам. Как ти ги... Как ти... Ще вземеш да приземиш един самолет тук върху нашата яхта. Със сигурно положение. Да. Готов съм да летим. Ти вече летиш. Аз не съм самолет. Да, ти вече си ховеркрафт и така. Ако искате, да видите как пробваме тия тежки самолети, мога да видите моя клип. Точно така, отидете в канала на Никчи, абонирайте се, защото там ще качим втората част от този клип, тъй като в противен случай това ще стане свръх дълъг клип. Там ще качим втората част, където ще изпробваме всички самолетни и штоинговици, които сме направили днес. Сега, нека се насладим на виньото и след малко ще се видим пред хангарите. Ие! Които естествено трябва да специфицираме. Аз си специфицирах моя вече. Ти специфицира тук цялата бутилка виньо. Аз мисля да запомпя тук една бирица. Е, виж каква красавна бирица има тук. Бирата, знаеш как се казва? Как? Пизвасер. Вау. Батка, така сме се засилили. Нека отидем пред хангарите. Айде, ти ще караш обаче, че няма да ти... Аз ще пилотирам нашият скъмезен самолет. Или ако искаш, дай аз да карам, да видим какво ще стане. Дай, ти ще пилотираш този път. Заредих се с виньо, това не го правят с хеликоптери. Да. Хеликоптери ти е... Сега че побъркахме. Ти май за помпи джакузито. What the fuck, къде се катериш бе майка? Добре, аз се катеря като маймуняк. Стълбите се телепортират. Толкова зле положението. Давай, батки. Запомпвай тук. Качи ли си? Да. Само служи waypoint панка и зитаме. Слагам waypoint, ня. Всъщност не мога в момента, виждам само това. Що нега? Оооо! Не. Набери височина, майка. Малко ме трудно. Усещам. Трябва да дойдем ето тук. На дясно. Планете на северо-исток. Чакай! Как се заклаща елегантно хеликоптерията. Тък и сега ще трябва да си контактуваме с тези фенове на кожения овал. Надявам се да не стане жлюп. Батка, лоши новини. Много лоши новини. Защо? Много лоши новини. Е, как ще каца нашия хангар? Не знам, дай да кацаме някъде, майка. Що тук ще ядем бой, усещам го. Кацаме. Тук не трябва кацаме. Кацаме със силно положение. Давай някъде. Повърваме със силно положение. Чакай. Елегант. Майко. Дуф. Ето е. О, чакай, запукахана. Давай, качвай се. Да се тръгваме ли? Тръгваме. Те тук май нещо не ни харесиха. Е, как, къде да отидем? Някъде отстрани. Виж така някакви хеликоптери, самолети. Излетях и ще не излюб. Ама, къде е нашия такова? Къде е нашия... Също, за какво дойдохме тук? Трябваше да си купим хангари по принцип. По принцип, малко избързах. По принцип, да. Абе, тук ще кацнем инкогнито. Е така, тихичко, елегантно. Аз ще се обадя на листърнята. Че има 4 звезди, майка. Да припръснем лекичко. Е така. Айде. Оп. Да подстрижеме дръвето. Насичи малко дръве, бак. Аре, да слезем, купим по един бункер. Е, купим по една бункерня. Мале, тук някой така ми е припукал. Штонга. Добре, отиваме сега на Maze Bank. Отваряме с телефоновицата с силно положение. След това търсим Maze Bank. И ето ги всичките. Аз ще купа това. Тя да каже бункерни. Хангари. Ти кой си избрал? Занкудо, хангар 3499 за 2650, майк. Ха, значи си имаш това. Аз мисля да играя А2. Това е някакъв голям хангарец. Та... може да си изберем цветовете на хангара. Да, но... Това е танк. Това ми харесва. Добре, аз мисля да направя моя в... червено и жълто. Червено и жълто, има ли така комбинация? Да, има. Другия вариант, за който сещам, е жълто и черно.
Аз мисля черно-бял, класически. Така чуваш ли нещо прескръцва? Прескръцва. Ти кой си избра? Черно и бял. Черно и бял, нойс. О, или супер, само бяло е това. О, бяло също изглежда много яко. Аз си избирам моя в червено и жълто и бяло. Та, следващата опция е осветлението. О, може да направим жълти. О, аз ще взема лилави. Лилави? Но с цепени. Имаш лилави, what? Да. Floor graphics. Чакай, това е с белия хангар, нали? Уау! Белия хангар има различни цветове, това е много сцепено. Много яко. А черния има ли подобни неща? Ой, черния има. Я. Добре, игра. Това и ще играе жълти светлини. О, може си слагаме различни дизайни. Да, аз сложих някаква мишена. Хм. Кой да избера? Мишената, да. Ой. Това е яко. Искам аз на... И офис фурни. Такова. Аз мисля да си избера този компас. Господин Кандас. Тече компас. Офис избрал? Да, избрах си офиса. Би си да го направя traditional. А ти това? Модерен си го сложи. Да, твой ще си отива с модерната щонговица. Ще сложиш ли такова за... Living Quarters, естествено. Да. Добър, и мисля да играя... Workshop ня. Майко мил. Мале, то стана 5 милиона. И моя 5 милиона. 4737 моя. 4933. Купувам, какво да правя? Към аз, купувам, айде, играя се. Жлап. Айде, майк. Отиха 4 милиона. Леле. Добре, поне в момента си надявам... Какво е тоя ронда? Ей, това е оня рон с камаза. Спомнеш си като крадяхме штанговица за него. Да. Тежкият бим бъзълт. Добре, аз сега се надявам да може да отидем във военната база не обезпокоявани. Да. Ей, батки, качвай се. Давай. Тия войските много бързо пуснаха, бе. Е, тук ще отдам. Много бързо изтръзня. Докато си изберем тежките хангърни и изтръзняваме. Да, бе. Тежко за изтръзняване. О, виж, вече не ни гони полицията. Да. Добре, опитах се да го спра. Майко, как се разбихме като малки крави. С силно положение се залепихме. Там. Отворихме нашия хангар. Почти. Патка. Идем. Ти представи, имаш нещо. Давай. Приплъжби смък по-малко. Жълтец. Майко, само нямаме блъскаш, брат. Мале, ти не трябваш да го прави. О, не. Абе, я не такова имало брат скалазва. Айде да го приметаме и тука. О, майко, чакай, че се ритаме взаимно. Дай, качи се тук в... А, може да скачим в това. В Штоинга. Давай. Какъв е тия скамаз, бе? Я угази това. Е, да играй, да играй. Припука вътре. Добре, майка, дай да влезем и тук вътре. Набързо. Трябва да поканиш бързо, че ме гонат. Да, поканихте, май. Май автоматично те кани. Не те ли кани? Автоматично съм отвънка и съм самич като куча. Не. Малко кава съм отвънка. Нимай само да не те припукат. Аха, мисля, че успява да те поканя. Стана. Айде, майка. Влезе, нали? Гледай как си влизаме като малки крави тука. Кои са те трупове тука? Тук господина ще си направя без да ми кажеш. Какво е тоя, дето вика? Тук е ставало нещо, майка. Майко. Какъв е тоя трол, бе, бате? Така го бъдеш едно задно направо. Ще се лепи върху телевизора. Е, тревърнят, а не? Не, това е... Оля, на тревърнята. Ау, ушите ми! Ау! Няма да го убиваме това, пичага, бе. По-кротко, бе, майка.
Еми, с какво закъсняхме? Леко се разбихме с самолета и леко запихме. Стана штоинк. Да, стана штоинк. Не сме пили доста. Стига си обяснява майка, дай да летиме. Да, ето къде самолетите и шупиите. Аре бе, то не говори. Еми, защо ги застрелям в главата, ла? А ти такъв кеджо си имаш рана на рамото, обаче не ти там. Ти тежко сме пробити. О, какво се случва тук? Някой влиза. Hey, boss! Какво ще този искам? Купил по мъсто човек. Да. Седмоко. Остава да влезе една тълпа и... Не ни остана си тръгваме. Да и не задъгна тук самолетните. Какви си те аскаме зи? То снаряд ли вози? Планът краш. Той е фалл гай. Знаеш как дип стейт е? Чарли, get to work. Игнор the corpses. So, anyway. Виж това звучи обещащо. Аз съм тежко продупчен тук вече. Той ми говори, че дали ще отседнем първите 48 часа. Следващо. Какво става? О, ти имаш тежка офисня? Да. И ти трябва да имаш между другото. Okay, да, да. Моята модерна хвата е трябва. О, виж, има някакви самолетни по стените. Много найс. Nice. Ето, имаме и спалня. Жлюп. Тежка спалня. Какво се е случило тук? Вика pretty clean. Братле. Кажи pretty clean. Is where we store cargo. Now nothing too dodgy. Mostly untaxed cigarettes, stolen pharmaceuticals and industrial. Кис кодираме някакви штойнговици. Джаковици май. I mean, you haven't left out here on the main. Готово с червеното. Да, яко. I think we can probably get all the planes we need. But then I've never had more than one. And over there's where Charlie works. Hey, Charlie! You'll like Charlie. He's boring, but he's good. He can really make aircrafts fly. Той май запива тежко там в агавичето. Да, захарам момчето. He can make aircrafts fly better. You should try him out. His work is amazing. Give me a hand with these bodies. Брем, че ги стамезирали с самолетни. Ара да закупим тежко един бой, един цивилен. Да, да, това е яка и да е между другото. В какво се замесихме, бате? Бате, бате, купуваш на гар двама трупи. Да. Бонус. И мизерия в спалнят. Сега, кой ще избърши тези петна? Да не беше взел един парцел. Това ли получаваме за 5 милиона? Той сега ще разби самолета, сигурно. Той си ни взе самолета и си тръгва. Аз искам лоза. А не, виж, имаме самолетня. А, да. Тук си, нали? Ами нищо, я... Вау, виж това място, какво е огромно. Виж какви сме в кравиците. Майко, тук сме много древни кравици. Ле-ле-ле-ле. А, виж имаш хеликоптер червен. Ей, да, това е някакво мини хеликоптерче. Ама няма перкули. Това не е ли безпилотно? Това е... Ма няма перчици. Някакво безпилотно самолетченце е това. Дроновица. Тук има някаква шупия. Какво може си купуваме? Да, може да правим нещо. Може би някаква модификация по самолетите. Модифицаки. Модифицаки. Модифицаки, тежки. Та, има ли нещо друго? Тук е самолетнята. Я. А то на рандом ли цепа някаква самолетня или каквото има? Не знам. Това е готвен за тази самолетта. Самолет, който той остави. Така ли, с който си тръгна? Да, някаква интересна самолетовица е това. Може би, да, че може да я модифицираме, да сложим някакви ракетни по нея. Я да видим какво се случва. Не, това е някакво тепетка. Тежки, тежки стълбовици има тук. Да. А парашутовица, виж, штрак. What? Ако нямаш парашутня и така, вземиш парашутня. Не, я върва. Какво е това? Не го жива парашутня, не го штрак. Да, точно. Да е офиснята. Е, много яка офисня, между другото.
О, тук има и радио. Я видим. Цък, цък, цък. Може сменяме. Я. Радио вградено в стената. Тук има някаква кенефовица за припръцкване. Някакви складчета. Да. И да видим какво се случва тук. Аха, много трябва да се регистрираш като VIP или CEO. Добре, това ще го направим малко по-късно. О, бате, бате, гледайте какво запивание има. Yeah, Валхала. Поне са подготвени тук. За тежки валхали. Да. Идеално, насякъде има Валхала. Да, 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 тук да живеш, има някакви столчета, тук да си гледаш самолетните и да запиваш тежко. Идеално. Я да видим тук изпълнението. Видим дали то Кенеф е почистил мизерията. Ей, почистила, бе! Е, сега е много по-добра. Сега е идеално. Pretty clean, но... Ето, вижте, тук има радио отново. Някаква гардоребня. Ще го изглежда скамазно. Идеално. Вече изправаш така леглото. Гледай, човек, какво огромно легло. Holy shit. Memory пяна. Да. Memory пяна, капа. Супер. После леглото помня движенията. Сега слезем тук по тези стълби, че ще се прибием, със сигурно положение. Да, мисля, че дойде време да си поръчаме и тежки самолети. Аре. Аре, майки. Да заседнем някъде. Дай да заседнем наистина. Тук има ли някакви хотелчета? Може би на втория етаж. Тук всъщност бяхме ли? Бяхме. Чакай, тук май не сме били. А, не, тук не. Не, тук не сме били. Това е друга страна, я. Да. Това с кодовите ли? Това не е кенефа. А, ето го чия, бе. Его това пичага. Да. Може ли нещо да му кажеш? Не. Тук има още една складовица, я. Охо, тук има... Той не разправя нещо. Яква има другата си. Това е за гости. Тук има за гости. С дъмбелици. Аааа, интересно. Тук би помпаш бицагите. Да. Тук какво има? Помпаш ще би имаш. Няма ли къде да седнем да запием, бе, майка? О, виж, може да се качим тук горе. Ооо, дай да се качим горе. Нагоре какво има? Много готино твоето хангарче. На яко. Предполагам и твоето ще е някакво... 3 милиона ли беше? 5. Яба. Тук можеш да скатерим по крановиците, това е много степено. А най-горе какво има? Тук можеш да си гледаме самолетите от високо. Уха, тук виж, има... Аз ти продаваме от тук да ги закупим, тук да ги гледаме. Вау! Да. Това задължително ще го направим. Тук е идеално. Перфектното място. Добре, да си отворим телефонните и си изберем самолети. Ти има на къде? На Warstock. На Warstock първо. Мисля, че там трябва да са бойните самолети, да. Не да виж бомбушката, човече. Бомбушки. Аз имам само 2 милиона обаче. Вау. Така че имам много, много богат избор. Аз може би ще си взема LFI-22. Да. Бомбушката е много яка. Другото... О, имаме някакви намалени самолетни. Яква нова кола. Интересно. Та, ето V65 Молоток. Изглежда много скамазно. Това трябва да е MiG-15. Много як. А виж, ти мога да го купиш на Trade Price или на Buy It Now. Да. Trade Price обаче трябва да направиш някакви мисии. Ха-ха, трябва да направим 18 мисии. Това е интересно. Yeah, после може да си допълним колекцията и ще направим таман няколко мисии. Не знам какво става въпрос. Да. Добре, аз се чуря дали да инвестирам в една... Малотокня. Да играя ли? Айде, играя. Къде е там малотокня? Аха, да, виж се и пет. Малоток, да. Играй. Миг 15-ката. И другото нещо, което искам да си купя. То, могул, изглежда яко. Ма някаква тежка картечница. Но няма много пара за него. Нямаме кинтата всак. Трябва да споредим нещо. Трябва да се закупи според мен, много яко изглежда. Да. Може да закупиш някой за двама. Точно. А този е за трима, между другото. Другия вариант е Рога. Това е нещо като... Мустанг. Рога нещо много изпаряно изглежда. Да, между другото. На фона на всичко останало. Мен ме кефят Файрото и... Могула. Файрото? О, what? Да. ще пръдна. Файрото, да. Як е, да. Другия вариант е... Аз бих играл Могула, защото е по-ефтин, обаче изглежда много. Да, и аз бих играл Могула между другото. За целта обаче трябва да направим една рекламна пауза, най-кратка рекламна пауза да продадем някои щоинговици. Майко! Яба!
Тук що не доставиха самолетнята, ето я там долу. Нашата МиГ-15 корица. Долу. Прискаме зините. Нека слезем долу и да се захванем с нея, да я модифицираме набързо и после ще си купим още една самолетня. Тежки самолетня. Я вие, дай сега да искам да се кача аз да мога да гледам как я модифицираш. Да. Всъщност, може да модифицираме този самолет, който този скамас ни остави преди малко. Я да видим сега. Как се качвам в този самолет? И, ама той май само за един човек. Да, мисля, че той е едноместен, а другия е двуместен. Аха, да, press E to modify aircraft. Можеш ли да гледаш сега? Не. What? Виж, добавям някакви шитни, появяват ли се? А, да, виждам. Ей, шторинговите се стрижда. Да, точно. Добре, започвам с арморнята. Колко струват? 50 000 струва арморнята. Игра! Просто трябва да има арморня. Countermeasures. О, може да слагаме някакви примамки. А ти в момента имаш ли оръжия? Аз не виждам да имаш оръжия в момента. Мисля, че в момента няма оръжия. Само някакви картечници. О, може да си апгрейднем двигателя. Добре, апгрейднем двигателя. Апгрейднем управлението. Ами по 26 000 са горе-долу. А, много ефтино е. Да. О, виж. Ма дизайни. Найс, то як червеното, да? Така може сме тежки комута. О, много си яки дизайните. Вау, ето той е много макефи. Той е стабилен яко. Да, я да ви ми останалите. Ма всякакви камуфлажи. Леле, той МиГ-15 е брутален просто. О, да. Тежка кинта в сак. Да. Та и това са дизайните, аз мисля да се спра на ето този. Играя го просто. Да. И можем да променяме цвета, what? О, е така е много зверски. Или е така. Черен. Е това е. Черняк. Е това е. Черняк си е тежко. Имам... Може да правим червена и така. Сигурно положение. Та, имаме и втори цвят. А той е на тези неща. На жлюпевиците. На жлюпевиците, точно така. Вау. Това искаш да много сцепено така. Чува се дали ги направя зелени. Или жълти. Е така си много лесно се виждаш, е така. По-скоро бих играл аз. Да, зеленяки си. Айде играем. Racing Green. И така. Другото нещо, което може да добавим са оръжия. Моя 195 000 за тези картечници, тежките. Я? Ама имаш ли ракети, нещо друго? Мисля, че само... Не, това всъщност са ракети. Homing missiles. Други? Тоест само насочващи се. Да. Та, нека сложим и някакви флерни. Ето тук 110 000. И това е нашия самолет. Първия ни самолет, майки. Да добавим и... Drop tanks. Те неща да ги добавим ли? Това са допълнителните резервуари. Резервуари като чеш. Това са допълнителните резервуари. Бе, играй! Само 6500 са. И, това е нашият първи напълно модифициран самолет и може да ги продаваме. Това ще ми даде колко само 1 600 000, те ни чувам. Вау. Добре, да... Нека излезам от този самолет, бако. И дореме тук втория. Не знам дали може да сложим някакви тежки картечници на тоя. Я, моля да се кача този път. Да? Пробай да натиснеш, шеф. Ми, че трябва да успееш. Ако отидеш от другата страна? А, пише ми, че нямам достъп до твоите средства за превоза. Ето! Ето, стана жлюб. Добре, нека модифицираме този aircraft. О, имаме бомбовици! Нека имаме какви бомби имаме тук. Имаме експлозив бомбни. Тежки бомбни, майка. Имаме газови гранати. Така не. Гранати, като че. Имаме газови бомби. Имаме и клъстър. Давай с газови, да ги обгазяваме тежко. Да ги обгазяваме ли, майка? Да, айде, слагаме газови бомби, да ги обгазяваме. Може го пребои да се не? Сега се наговорили и се пърднали на времето. Да. Може слагаме някакви допълнителни цветове. Въпреки, че това сигурно на мен ми хареса, честно казано. Свинска прадня. Да. Свинските прадни. Ууу, тъмно ли лав. О, това ми реши на свинска прадня. Много тежки свински прадня. Та, другото нещо, което може да направим... Може да махнем този самолет. What? Сериозно имаме само тези опции? Добре, това е малко.
Така, тъжно. Той имаме само три опции, майка. Това не ми харесва. Това е малко странно. Само ще му пременим цветовицата. Да направим този самолет, примерно, не знам, някакво кафяло, е такова пръднато кафяло. Ето, в момента се направим самолета в пръднало кафяло, имаме газ и това е всичко, което трябва да знаем за този самолет. Та, нека излезем сега Бако и да отидем да продадем малко колички. Тъп. Не, аз правам всички копчета, човече, не става нищо. Айде ме, майк, пусни така ни бомбни. О! Чу ли нещо гръмна? Нещо пръдна. Оп! Добре, как се стрелят тия бомбите? Аха! Десния контрол. Запуснеш бомби. Майко, гледай го къде е за тя! Малка штанговица! Видя ли пръднят? О, не мога да контролирам се. Значи има и отделна камера за тези неща. А как? Аз мога ли странно с него? Ми не знам, я пробвай задръж някакво копче, нещо и... Не сега, така това ще му пръднем, искам да напръдня. Туф! Ти го строй. Не тръбихме го със силно положение. Се дойде трудната част. Как да кацнем бе, момче? Оттък ще има жлюп ми се струва. Ие! Ей, елегант! Много елегант! Много елегант! Даже вижте като включаме на задна. Ще паркираме. Само че ако направим и така. Оп! Че че те прибутнах. Тук е видиш на свиска предня. Как стана това? Прибила ни е. Човече. Та игра е бъдава. Ще продам някоя свиска пихка. Е, Елса брата не го продам, че ми е мъчно. Майко. Йоба. Жлюпи. Новата скамази и отново си тук в тежките бункерния, майка. И аз ти предавам да поръчаме втория самолет. Поръчаме. Гласа ми иска да бяга, но не да му позволя. 3 125 хилки. Леле, мале. Yeah. И остават 500 000 за различни подобрения по него. Аре да ги видим. Кой поръчваш сега? Бомбардушка ли? О не, бомбардушката ще е малко по-нататък. Бомбардушката е кога, че имаме тежки бомбардушка пари. Поръчах този малкия бомбардировач. Малката щонговица, ли? Малката щонговица. Йеп, точно така. Да те затрима ли? Да. Найс, да го видим къде е. Освен това, може да... Искаме да взимтам с господин Хеван Муле. Да. Може да товари ми хвърли така бомбаци, майка. Да. Да не предни. Ще направим една кредитка транзиция. Ей така. Жлюп. Направи жлюп. Стой. И зедоха на дедо до кочаня. Нататък какво беше обаче? Не, до тук узнам. И аз. Подскажете ня в коментарите, майка. Ие. Кът! Его жива рибка, его штрака тук. Его жива рибка, его штрака. Това не изглежда чак толкова зле между другото. Даже е найс. Даже е найс. Точно така. Добре, да я скачим в него и да видим какво може да направим си с това малкото зверче. Какви подобрения може да направим? Скрът! Господин, искам аз влезте в кадър точно така. Ай, на здраве. Мерси. О, къде влизаш в някакви тайни вратички? Това е неща и не вратиш. Си горе в картечницата. Найс. Та може да наблюдаваш станалите чубани и да ги припукваш. Добре, започваме с арморния. Нека апгрейднем на макс. 50 хилки. Counter measures. Тука. А, чакай, ще сляза долу да виждам. Ще е по-интересно. Това чаф, не знам какво прави. Обаче звучи интересно. И го нямаме на другия самолет, затова нека го сложим. Да, апгрейдваме и двигателевицата. Хендалинга също. И... О, имаме различни ливарита. Къде те е бойни, бе, майка. Тук някой е взел четката и тежко е мазал. Мазал е така, тежко. Лил Уейви. Пред това не ми харесва много. Това е грозотия. Да. Скай Кинг.
Доста. Не изглежда зле. У, е това Delivery Day. Да, D-Day. Това е яко наистина. Dirty Chaos. О, това е яко между другото. Да, да, таки ще Штоинга отпред. Да, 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 Штоинга е як. Уууу, някакъв черен. Мазен самолет. Това също не е. Имаме камуфлаж. Това също сме. Ама другите е камуфлажен, по-добре нещо друго. Да. Имаме ли нещо друго по тези неща? Е, това ще е сякаш. Това ми харесва. Да, това е най-якото. Sky King, да. Определено е най-якото. Та нека го закупим. И... може го пребоядицаме. Какъв цял да го направим майка. Някакво зелено като другия. Това с носорога е най-яко справедно. С носорога? И аз мисля така между другото. Нека го сложим. Тежка носороговица и мисля, че тук даже може да променим самия цвят. Да. Я да видим. Може да направиш някакво синьо или червено. О, не можем. Това е тежка скамазия, защо имаме втори цвят, когато не може да го променим. Ах, игра. Може би зеленото да промениш. Тогава. Да, какво... с какво да заменя зеленото? Не дай бим фима. Жълтня. Тежки жълтня, майк. Оранжевото яко. О, тъмно червено също беше много яко. Я да имам тъмно червено. Червен самолет. Ето ми яки мета пиратки. О, червеното наистина е яко. Яко е, да. Червен самолет Никс. Червения барон, ето го. И това предишното беше много силно. Ето това също е много добро. Сивото. Да, не е лошо. Да. Но червеното също ме кефи. Знаеш какво? Да, тъмното е най-яко. Правим Торино Ред. Е така. Давай. Това е червения барон. Другите неща, които може да променим са тръст. Може да добавим някаква тръстня. What? Виж, добавя някакви малки ракетни. Виждаш ли ги тук отзад? Това са двигателчета. Да, това са такива за баланс. Някакви тръстове с това. Слагаме ги 200 хилки. Ле. Това са такива за по-добър контрол. Да, може всъщност. Да, виж, са сперчети. Сперчети ли са? А, да, наистина са сперчети. Това са такива за контрол. Да. У, имаме бомбни. Нека сложим бомбни. Има ли пак с продовици? Имаме с газ, да. Имаме с газ. Имаме incendiary, т.е. може да запалваме шитните. Имаме и cluster. Еми, щом са червен, според мен трябва да ги запалваш. Айде. Палим ги, майки. Палим. Primary weapons. О, може да апгрейднем самото радие. О, може да сложим две картечници. О, слагай. Ех, майко. Имаме двойни картечници. Да гърми, да пук. Да пук. Може да сложим картечници на носа. Айде, играем. Двойни картечници навсякъде. И това всички подобрения по това нещо. Сглежда е яко между другото. Ами, остана ми някъде към милион. Червения барон. Да. Конфигурирахме тези три самолетни. Надявам се този епизод да ви е харесал. Ако искате да видите частта, в която ние ги тестваме, се абонирайте за канала на Ник Чиле. Абсолютно, абсолютно. В момента го правим. Прави си готов. Да, клипа вече е на 60% готов, капа. Но, да ви изпълнят, това ще бъде всичко за днес. Надявам се този клип да ви е харесал отново. И не забравяйте да припукате лайк бутона, да се абонирате за моят канал и канала на Ник Чиле. Също като в описанието ще можете да намерите скамазни тениски. Купете си една, по този начин ни помагате адски много. И с вас ще се на следващия път, за да продължим с тежките скамази. И още самолетни майка. Чао. Чао. Люп.